това е някакъв китаец, който са му спрели парите комунистите и сега иска да печели от Интер, за да си покрие някакви други загуби. Това сега ще помисля дали да го режеме или ще ни банат китайската канала. Китайската комунистическа партия. Да. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. Този епизод е посветен на неубедителното представяне на Интер от началото на сезона и поради тази причина при мен в нашето скромно студио е колегата Дани Любомиров от Спортала. И Дани, привет! Привет! Приятно ми е, че отново съм тук за втори път в студиото на Board the Game. Да, надявам се, че ти е просторно. Много благодарим, естествено, то си личи, че откликна на поканата. А предния път си говорихме за тенис, сега ще си поговорим за Интер и веднага да поясним на хората. Те може от предаването Контра, което може да гледате на два пъти в седмицата на Спортал БГ, и може много лесно да откриете и записите, да видите Дани там какви неща върши, но може някой от вас, гледайки го там, да си помисли, че той е фен на поне 10 различни отбора, но всъщност Дани е привърженик на неразорите от Милан. Да, да, и даже често го споделям в ефира, така че не е. Да, но понеже понякога имаш по-дръзки, така и категорични мнения, затова някои хора си правят различни изводи. За това ще си поговорим за представянето на момчета на Симон Инзаги до тук през сезона, докато в момента имаме прекъсване за мачове на националните отбори, и трябва да започнем темата с най-елементарния въпрос, който аз мога да измисля, а именно на какво дължиш колебанията на Интер. 3 загуби в първите 7 кръга. Да, говорим все пак за малък период, но все пак и за малко точки като изоставане от лидерите, но да, само, все пак хората обръщат внимание. Само 5 от лидера Наполи, само 2 от шампиона Милан. Ювентус пък е на 2 надолу, това не е толкова важно към момента. Проблемите основно са собственика, грешни решения на Симон Инзаги, за което ще говорим малко по-късно, слабата физическа подготовка очевидно за втора поредна година под ръководството на Инзаги, това е пък е сравнение към Интер на Конте, и факта, че от състава е по-слаб от Интер на Конте и всяка година очевидно май става по-слаб. И другото е, че всъщност футболистите са в такава форма, че лидерите на отбора не се представят на нивото, което се очаква от тях. И когато коментираме по-нататък във видеото, когато даваме тежки оценки за и критикуваме някои играчи, ще го правим с оговорката, че това са играчи от най-високо ниво и в серия А, и не само. И затова ниските оценки са на фона на някои странни отигравания, които не подхождат на класата им, и затова именно Интер сега в момента буксува. Да, Интер в момента не се справя никак впечатляващо, доста призиви за оставки, за сериозни промени. Макар че, доколкото се сещам, и миналия сезон също в началото беше... То не в началото, дори... идентичен, дори някъде до около ноември-декември, нали така? Първата истински силен матч на Интер беше при 7 точки изоставане от Наполи, когато Наполи дойде на Меаца и Интер успя най-после да вземе едно дерби срещу... Дерби също директен съперник за титулата с 3 на 1, това беше някъде ноември. Едва тогава Интер и забележи, тогава изоставаше от 7 точки и от Наполи. Милан беше много близо до Наполи по същия начин. Интер си изоставаше и тогава, затова намирам паралели между слабото начало тогава под ръководството на Инзаги, както се случи и сега. И преди сме виждали такива слаби резултати, обаче има някои притеснителни знаци, които виждаме от сега от Интер на Инзаги, които... Ами, примерно, начинът, по който загубиха от Милан, аз от 2011-та не помня Милан да е доминирал толкова продължително, толкова поредни минути над Интер, поне 65-70 да, минути. Толкова. Дори ранния гол не можа да отключи на Интер играта. Да, по-скоро мисля, отключи играта на Милан. По-скоро още повече, да, защото те си доминираха. Ето сега отново поредна загуба от Лацио се получи, загуба от Удинезе, който се развиваше и продължава да се развива страхотно в шампионата, но дори когато Интер вкара ранен гол, това се случва няколко пъти вече в първенството, не успява матча да се проведе по начин, който очакваш от един кандидат шампион или от най-добрия в Италия. И абсолютно. Ако миналата година все още го имаше ареола на Конте и идеята, че все пак Интер е най-класният състав и по-класен от Милан, и е странно как Милан измъкна титлата от под носа на Интер, сега в момента най-вече и заради продукцията в дербито не може да се каже, че Интер е най-добрият отбор в Италия. Това или е Наполи, или е Милан. И по-скоро в момента е Наполи. В момента си Орзе и Аталанта, да не забравим. Аталанта, да, но никой не ги смята за титлата. Не, говорим към момента, тъй като понеже говорим и за моментна форма, за това Интер не присъства в нашата супер класация, която ако не сте гледали, може да намерите на канала. Лично в моята не присъстваше и Ливърпул, пак поради същите причини. Не, че Ливърпул няма в някакъв етап да... Сега само настройваш хората, които са фенове на Ливърпул и гледат видеото, просто се поинтересуват за Интер, да кажат, ей, тия двамата ги спирам веднага. Еми да, то така ще излезе. Като намесваш Ливърпул, добре. Знам, че звучи доста обичайно, традиционно като въпроси и като тематика, но знаеш, че за мен винаги е била важна
Смиташ ли, че чисто като, ако искаш като настроение, като нагласа, като ентусиазъм, нещо липсва на Интер, тъй като, окей, и ти казваш формата на футболистите, дори да. И феновете излязоха с такава декларация, но аз не виждам тази искра в Интер, която сме виждали и през миналия сезон и в края, без да коментираме грешката с Болония и така. Реално тя би трябвало да е там. Защото в много мачовете вкараха ранни голове. Аз говоря ранни голове до 20-та минута, но имаше дори и по-ранни. Повеждане срещу Милан, сега срещу Удинеза имаше гол на Барел в петата минута. Петата минута срещу Лече поведоха с гол на Лукако в първата минута. Трябваше да добавя беше... време на печене. Да, беше много мъка. Реално Интер е изиграл само около 3 мача, в които е доминирал изцяло и контролирал двобоя. Това е срещу Специя, то не звучи сериозно, срещу Виктория Пилзен в Шампионска лига. Сега спорна колко тези два отбора изобщо са оказали съпротива, според мен никаква. Дори не бих включил напълно мача с Кремонезе, който спечелиха с 3-1, защото Кремонезе си създадоха достатъчно шансове и Интер вкара на контратаки. Но да кажем, че тези три мача Интер е доминирал, а в другите, те са другите вече, ако включим и Шампионска лига, това са 9 мача. Значи в 6 от другите мача, едно, че 3 бяха загубени, но и другите, които бяха постигнати резултатите, те не дойдоха с убедително представяне и то отново, ако нещо може да кажем, че класата е изкарвала Интер, измъквала го е както всеки един отбор, класата на отделни футболисти, то този път класата не върши работа, защото и основните лидери на отбора не са в добра форма, а и защото съставът всяка година насам се отслабва. И това може да коментираме после, ако искаш, но според мен е факт. За хората, които се вглеждат в негативните резултати, със сигурност за недоброжелателите на Интер и за феновете на нерадзурите, които да кажем, че считат, че Симон Инзаги не е подходящия човек за да изведе Интер на следващото ниво отново до Скудети и така нататък. Всички те сега се вглеждат в онзи статистически факт, че в предните 3 сезона в ерата на трите точки, когато Интер започне с 3 загуби в първите 7 кръга, дори не влиза в топ 4. Но за мен, понеже на борда ги винаги опитваме да погледнем различната гледна точка, е редно да зададем въпроса: станало ли е нещо толкова драматично, наистина? Говорим за 7 мача, хайде и 2 в Шампионска лига, където все пак Интер има 3 точки. Станало ли е нещо толкова грандиозно и непоправимо, в крайна сметка? Да, само да кажа, ако говорим за Шампионска лига, никой не може да очаква от Интер да, да мине тази група в компанията на Байерн. Еми да, има пък само участие, айде стига, нали? Това е Интер. Интер не може просто да участва в един такъв турнир. Той не просто участва, той се противопостави, но най-вероятно ще Байерн имаше 7 удара в очертаната на вратата до 25-та минута. Да, и какво? Еми беше какво от това? Когато имаш вратар, който отразява удари, понякога се случва и да не ти вкарат гол веднага. Да, така е. Имало и по-добри, естествено, имало ли по-добри представи, но да кажем, че никой не очаква от Интер да мине групата, няма да бъде Инзаги изгонен, ако не минат тази група с Байерн и с Барселона. Ти спомена за трите случая в ерата на трите точки, които са натрупани толкова победи. По принцип това е статистика, която не е много адекватна, защото винаги зависи от просто съперниците ти в първите 7 кръга. Може да ти се наредят 6 дербита хипотетично и тогава да имаш много малък актив. Но в тези 3 сезона, които ти каза, те наистина са свързани с смяна на треньори, свързани са и с некласиране в топ 4. Даже първият случай, който беше точно 98-99, даже 3 треньори има в крайна сметка в рамките на този сезон. Последният такъв случай 2012, когато пък Страмачони от някъде трябва да влиза, никому не познат, естествено вече забравен. Страмачония, това е все още състав с играчи от Требала. Да. Не е чак толкова далеч, нали, 2 години само са минали от Требала. Страмачония трябва да доиграва сезона. Естествено, че оттам нататък почва една трагична ера, може да кажем, за Интер. Естествено, аз мисля, че няма да се стигне сега до това. Общо взето няма откъде да дойде оптимизма в феновете на Интер, защото в момента лидерите не са показали, че могат, когато не върви нещо, да вземат да преобърнат нещата. Опитаха се срещу Милан, дадох и други примери за някаква нотка на реакция, но реално няма някой, който знаеше, че ще влезе от скамейката и ще обърне веднага мача. Вече няма някой. Преди имаше. Добре, но слушайки те, да, за състава ще споменем по-късно за работата състава, на ръководството и на това ще обърнем внимание, но слушайки те, си замислям, че от друга страна, като погледнеш в момента лидерите, дори ако вземем пример от миналия сезон, не че всеки сезон е идентичен като предишния, но Наполи тогава също имаше супер серия, след това започна да допуска грешки и дори изпадна от борбата за титлата. Да. Тоест в момента и аз самия не виждам отбор, който е в челото, Аталанта,
Рома, Наполи, който ще може да кажеш, че 100% тук на сетне ще печели 9 от 10 мача. А Интер пък има индигото от миналия сезон, което може да използва, че тогава именно навлезе в ритъм с напредване. Индигото беше от шампионския сезон, използва се от миналия, сега вече избелява още повече. Добре, окей, но примерите ги имат. Отново искам да кажем на всички, вероятно някои от хората, които симпатизират на Интер, няма да ни разберат, ако наистина са в момента обидени, разгневени от резултатите. Разбирам го, и ние сме фенове ти на Интер, аз на друг отбор. Всеки фен реагира по този начин, но все пак се опитваме да кажем, че нищо чак толкова феноменално, не, ужасно не е станало. Тези трудни серии в ранните кръгове ги гледахме даже последните една, две, три Добре, години. А при Конте ти с това в разговора преди да започнем видеото ми каза, аз ти казах, ах, 3-7 кръга и ти каза, помниш ли при Конте? Аз честно казвам, не мога. При Конте същият актив към същият етап от сезона и там имаш загуба като, в дербито. И като точки също. Да, да, като точки същият актив, да. Точки имах преди след 7 кръга, абсолютно идентичен. И пак загуба в дербито с Милан. Преди това просто беше направено едно равенство с Лацио, след това имаше равенство с Парма на Меаца, което не се гледаше никак добре на него. Да не забравяме, първия кръг Интер направи обрат от 2 на 3 до 4 на 3 в последните секунди срещу Фиорентина. Общо взето и тогава си го имаше елемента на паца Интер или на неубедителния Интер, който към седмия кръг на този сезон си казваше как ще станат пък тези шампиони, Конте трябва да оправдае високите си пари. Да не говорим, че в осмия кръг дойде равенство на гости на Аталанта, отново не, нали, не особено добър двубой, все пак дерби срещу пряк конкурент, не го печелиш. Следващия кръг пък беше деветия, 0 на 2 губиш от Торино на 62-а минута на Меаца, Интер все пак обърна до 4 на 2, но пак не си някаква смазана машина, каквато феновете изискват сега от Инзаги, то очевидно, че не е така. Използвам за начало на частта шегата, която ми изпрати след загубата от Удинезе, че Инзаги изравнява Алегри по клетви за болести, за смърт, дори ако искате, колкото и неприятно да звучи, но огромно недоволство. Но това, разбира се, в кръга на шегата, няма да го коментираме, не е сериозно. Но аз си мисля, тъй като и ти спомена, и с теб съм си говорили в приятелски разговори за отново проблемите с физическата форма в началото на сезона, защо се случва за пореден път на Интер, треньора може ли да носи вина за нещо подобно, и Инзаги с нещо до тук доказвали при тези три загуби, 7 кръга и слабо начало, че не става за Интер и трябва да бъде уволнен. Каква би следвало да бъде логиката сега да бъде освободен той? Да, ти понеже няколко неща каза. Отзад напред, ако започнем. Интер не беше загубен само от Конте след шампионския си сезон. Той беше загубен и от Пинтус, който веднага отиде в Реал Мадрид. Ако се чудите защо Модрич е магиосник на тази възраст и защо Крос и Каземиро доминират по повече от 10 години. 10 години, хайде. Да. Защо доминират това? Еми, именно Пинтус е така магиосникът зад кондиционната и физическа подготовка. Той сега отново си е там. Всички много го обичат. Ще видите, че съм сигурен, че и новите им халфове ще имат същите дълги кариери. Не случайно Лукако беше в разцвета на силите си именно в Интер под ръководството на този човек. Когато той напуска, сега Инзаги два пъти вече води изцяло подготовка за сезона и може да кажем, че очевидно има някакъв проблем с това да бъде свеж отбора в ранните етапи на сезона, може би тя е насочена към това да се постига пикова форма в по-късен етап. Само че той, този етап ще бъде разкъсан от едно световно, може би това пък няма да позволи на играчите изобщо да стигнат пикова форма. Инзаги трябва да си намери, нали, явно точния човек, който може да се грижи достатъчно добре за тази физическа подготовка. Но от друга гледна точка, като се замислиш, пак ще преповторя някои неща за тактиката, която се използва за схемата. Някой казват, ай, стига с тия трима централни защитници, може ли Интер да играе с нещо друго? Реалистично ли е? Интер е играл с нещо друго, естествено, но Интер няма да играе нищо друго различно, докато Инзаги е на поста, с изключение на, примерно, последни 15 минути срещу някой съперник. Той в Лацио го правиш по-яко. Да, но това обикновено е към края на матча, в някаква форс-мажорна обстановка. Естествено, че има и предвид, че статистиките, физическите статистики на Интер не са чак толкова различни. Те пак си тичат по 100 км общо, пак Брозович тича 11, пак Барела също тича над 10 км. Цифрите изглеждат едни и същи, обаче, или поне с много минимални пренебрежителни разлики спрямо миналия сезон или по-миналия. Обаче тактически, както ти казваш, дори не е проблема, че са трима напреднители. Проблема е, когато в 300-та минута вадиш двама от футболисти, които играят най-добре с топката, Бастони и Михитарян, сега каквото и да кажете, Михитарян, пешеходец, така нататък, естествено, добре. Но този човек играе и изнася топката. Другият ти е най-добрият защитник в играта с топката, Бастони, защото
Шкринер изглежда малко съедно се спъва с нея, иначе също е много добър, но Бастони е най-добрият с нея да, в краката. Да, доказано. Отделно, когато Брозович има проблеми и всеки пас напред му е грешен, много изненадващо слаба форма на Брозович, да не говоря пак персонално прекалено, но ти вадиш двама души, които ти изнасят топката и при огромната преса на Удинезе, изведнъж карваш една пръчка като Галердини. Отделно на крилото си имаш някакъв състезател като Дърнян, който също не може да изнася топката. Тоест ти сам си и при наличието на, понеже няма Лукако да я риташ напред само към него, ти сам си правиш така, че Удинезе да те хване в капана си много по-лесно. Тоест, и това говорим за грешни смени. Това е огромна грешка на Инзаги. Обаче срещу Лече, например, пък вкара четиримата си нападатели, тогава разполагаше с всички. Вкара ги при един на един в последните 15 минути. Корея, Джеко, Лаутаро, Лукако. Така, е рискува много. Аз бях супер учуден. Там пък тогава нямаше халфова линия. И какво се случи? Изведнъж постоянно се сипе топката напред. Ти го коментира, мисля, мача. Да, даже имаше един куп центриране. Един куп последните 15 минути, едно след друго, едно след друго. Но той Дани с Лацио спечели по този начин много мача в последните минути и се получи. Нали? И така, той също вече се получи от някъде, излезе корнер, глава и Дъмфрис кара. Тогава беше всичко наред. Също Удинезе, защо вадиш тези хора в 30-та минута? Може ли Интер да спечели от едно просто уволнение на Инзаги в момента или по-скоро ще загуби още повече? Според мен ще загуби този състав. Не. Най-малкото ние видяхме миналия сезон, Интер играеше прекрасно. Ние знаем Интер на Инзаги как може да играе и нямаше нищо общо почти с Интер на Конте, отново с отслабен състав. Интер до голяма степен даже очароваше с представянето си, така че ние знаем, че Инзаги може да изкара това от играчите. Те в момента са в много слаба форма, той направи естествено няколко грешки. Но като се върне Лукако скоро, може пък да видим нещо съвсем различно. Той игра май 3 мача точно само, да, дай, в които има гол и асистенции, иначе не е лошо на пръв поглед, нали. Не, че ще вкара 30 гола гаранция, нали, но отново е някаква глътка свежест, която ти казва, ето, изпуснахме титлата и сега той идва и да, тези две точки ще ни донесе, ги компенсираме. Да, точно така. Но иначе, само да се върне и към, нали, това очакваме да се случи с Лукако, те първа предстои да видим след паузата за националните отбори, но представи се, че Интер, окей, уволни Инзаги, кой идва след това? А, не знам, вие си разбирате. Аз мога да ти кажа само кой идва, Деян Станкович, който е безработен в момента, защото отново не можа да вкарва Червена звезда. Макар и по много, много злощастен начин, естествено. Ех, злощастен, падаш къщи от Макаби Хайфа. Да, но понеже беше с автогол в последната минута и може би това е до някъде уневиняващо обстоятелство. Борен спаси Дуспа, те пуснаха гол в третата секунда след това. Както и да, това е друга тема. Но това е, за това Деян Станкович е безработен в момента. Естествено, като легенда на Интер. Чакай, евентуално да, да. Може, а иначе какво, Томас Тухел ли ще дойде? Или Почетино? Томас Тухил, за да бъде безработен, Челси платиха общо 35 милиона паунда. Къде виждаш Томас Тухил в Интер в този момент? Не мога да честно казвам на взема отношение. Но... където най-скъпия трансфер е 4 милиона. Само искам да добавим факта, че във всички анализи, особено на колегите в Италия, които разбира се следят всичко много внимателно и по-внимателно от нас, да, цяло лято Интер се е подготвил отново да играе с Лукако на върха на атаката. Тоест да, променя се изнасянето на топката, изграждането на атаките. От директния футбол, да. И от четвъртия матч, когато той не ти е в състава, малко или много ти се връщаш към нещо от миналия сезон, което съперниците познават. Общо взето целият състав е познат, но като говоря за състава, да видим все пак и на дъската написани играчи, ще поговорим малко за това. Ето ни вече с дъската, написали сме състава на Интер по позиции с по двама човека на всеки пост и в следващите минути. Искам от теб, Дани, да ми очертаеш хората, които поне лично според твоите впечатления са във форма към момента в Интер, макар и отбора да не постига гръмки победи и хората, които разочароват. Или иначе казано, кое за теб към момента е звеното, което най-много пречи на Интер и дръпа Интер назад, ако можеш да определиш такова. Да, естествено, защитата може да кажем, тъй като не само защото головете са много, които се допускат, вратаря, само че този отгоре, който сме написали, защото е, написали този отдолу сме отгоре, се представя... титуляра към момента, да, титуляра, все още Хандановиче. Хандановиче. За съжаление ще е така поне в серия. Не му пише ли червена точка? Еми? Ми не, защото пък откакто Унана почна да играе, Хандановиче малко вдигна нивото си, обаче примерно срещу Милан, не може да ми кажеш, че удара на Жиро заслужава да е гол, срещу който иде друг топ вратар. И дори първия гол на Ляо също, така че Хандановиче отново ще има такива изяви, докато Унана не стане изцяло титуляр. Де Фрай няма да играе на световното също с Холандия, със сигурност според мен, с Нидерландия, защото вече е толкова зле, не случайно видя какво направи срещу Удинезе.
А Черби изглежда по-солидния в момента от двамата. Дефрай трябва да ни бъде основния защитник. Добре, ако ми позволиш вметка, Дефрай е в последна година от своя договор. Тоест, да, и това е наистина последна година. Сякаш като максимум на представен си беше изчерпан в предишни години за мен. Миналата година дори още започна леко да дава индикации, че по-скоро отива към края. А Черби е стабилен бранител, но не мога да кажа, че е най-постоянен на света и в Лацио. Не, не е най-постоянен. Просто показва. На фона на титуляра, уж с когото трябва да се бори, а Черби е за съжаление, много по-солидни от двамата. Поправим, ако ме греша, Бастони влезе с някаква контузия в сезона, имаше проблеми. Да, това беше голяма част, доста мачове всъщност, и да пропусна Бастони или поне не беше готов за тях. Ди Марко опитва да закърпи нещо, само че се оказва, че Ди Марко не е най-добрата му позиция това. И имаме Шкриньер, който цяло лято чакаше да ходи в ПСЖ. Обаче да. Не стана, аз съм казал на нашите приятели, Шкриньер, защо който, не се получиха нещата. По принцип той не е такъв човек, нали, той обича отбора. Но януари, ако няма нов добре, договор... Добре, ти обичаш отбора, но все едно това е някакво... Да кажа, той обича отбора, обаче януари, ако няма нов договор, с Интер ще иде за без пари в ПСЖ. Още януари ще си уговори трансфера в ПСЖ. Ясно, Дармиан и Госен сме написали лявото криво, как се струват там нещата? Струва, мисля, че Перишич беше най-добрия в тази позиция, не само в серия А, не случайно сега Конте му се наслаждава, но в Тотнъм. Нищо общо няма. Доста компромисно Дармиан и Госенс определено изглежда като... Значи Госенс, ако приемем Госенс от Аталанта, той пък тогава беше най-добрия на тази позиция. Само, че той е много далеч от този момент. Има само два матча по 90 минути. Този толкова ключов фланг миналия сезон сега е изобщо липсва от страна на неразумите. В халфовата линия, освен титулярите Челханов, Брозович и Парело, имаме Галердини, който също е доста компромисна резерва за всякаква позиция. Значи не знам кой треньор, когато Галердини е бил на 10 години, си е помислил, че той трябва да бъде футболист. Окей, той е футболист, но просто явно на това равнище не се справя много добре. Да, не се справя много добре. Имаме младия Аслани, привлечен от Темполи, и стария Хендрик Михитарян, който все пак е добра опция за ротации, за някакво разобразие. Срещу Милан, като влезе, много освежи движението на топката на Интер, които имаха нужда от това. Срещу Виктория Пилзен пък прекалено бавно взимаше решенията и не се получи добре. Но когато темпото беше такова, че Интер имаше нужда от някакъв човек, който да разпределя, той се справи много добре. Естествено, обаче, ако не си изкарва жълт картон до тази 300 минута, за да не го сменят. Чалханоглу също с контузии, не може да кажем, че дори Интер не се... Нали, има един гол Чалханоглу, има и, да кажем, и асистенции, но не е дори от нивото на миналия сезон, което все още търси. При всеки един футболист на Интер може да се намери някакъв минус в момента. Тоест... Да, особено при Брозович. Хайде, посочи ми ти... Ами добре, и Брозович в това форма. Посочи ми трима, ако можеш трима, които ще ми кажеш, в момента са най-добрите футболисти на Интер и трудно можем да им намерим минус. Ми... Трудно бих намерил, защото на Унана ние сме го гледали само в два мача. Не, Унана не. Кажа, че той е перфектен. Не. Добре, Барела. Ами ето, Барела... Ще му напиша една зелена точка тук. Най-малко минус има като че ли Барела, но той е виновен колкото и другите в моментите, в които не изпълнява ролята на лидер, който се очакваме. И то най-вече според мен, защото Брозович изпитва проблем. Брозович изпитва ли червено или? Еми за мен, отново казвам, това е един от най-добрите халфове, особено на тази позиция. Може би и в света най-добрия. И от тази гледна точка казвам, че той се представя много зле. Иначе, нищо чак толкова страшно не е станало. Ти за това го имаш в отбора. Ти знаеш, че от такава класа очакваш да получиш същото, нали? Така, като не се представя на това ниво, преди значи два месеца, не е окей. Той е диригент, той е човек, който ако ще трима души да го... Стигулката. Да, той ако ще трима души да бъдат около него, той ще изнесе топката, няма да сгреши паса, сега не се вижда това. Не казахме нищо за Дъмфрис, но... Да, все пак помня как и Хаким е играл за този. Така, но Дъмфрис поне изглежда в добра физическа форма за мен. Да, той е в добра физическа форма. При него проблема е да вземе решение какво да прави с топката, когато трябва да се доближи. Добре, явно няма да ми кажеш трима човека. Лаутаро все пак заслужава похвала, най-вече заради старанието, иначе... От Лаутаро се очакват голове, старанието достатъчно. Да, голове, които за сега не са се засипали с толкова голямо количество, колкото мислим. Бих казал за Лукако нещо, но няма какво. Не. Джеко заслужава все пак, защото все пак моите лични отношения и очаквания към него са много лимитирани. Ние го изцедихме миналия сезон катастрофално и му съкратихме и живота, не само кариерата според мен. Джеко също заслужава според мен похвала заради това, което прави. Той няма как да даде повече от това, което се изисква от него вече през 3 дни постоянно по толкова много минути. Добре, на Джеко тогава му пишеме
Една зелена точка, така общо взето. Просто наистина не знам на кого. Може друг. Би Шкринер, но той пък е, Шкринер нищо не грешки защита. Да. Нищо... По-скоро на Дъмфрис бих сложил отколкото. Добре, сложи на Дъмфрис, но той е причината за загубата от Лацио или поне само за един гол срещу Лацио. Добре. Грешни решения взима в клуба. А червено момент. Явно няма да слагаме, тъй като трябва да сложим на... Е, ще сложим на всички, ако кажеш, да, но няма всички. Смисъл според мен. Завършваме с поглед към собствеността на Интер и аз правя прехода с нещо, което четох и преди дербито на Милано, за това, че евентуална загуба, каквато и се получи, всъщност се превръща и в фърлен камък в градината на Стивън Жанг и компания на собствениците на Интер заради липсата на инвестиции в състава. Няма да кажа даже... достатъчно, но просто липсата на инвестиции. То даже не става въпрос дори за липса на инвестиции, а за извличане на огромни капитали от клуба и огромни милиони. Интер трябва да бъде на печалба от поне 60 милиона от шампионския сезон, буквално в момента, в който им даваха скудетото. Конте напусна, след това всичко с него беше концентрирано именно върху генерирането на средства от трансферен прозорец. Представи си това. Може ли Челси, Юнайтед, Арсенал, някой да си помисли изобщо да прави такова нещо, да си напечалба 50 милиона и то не си в пазара в Премьер Лиг. Да. Така че няма как, дори сега някой казват Инзаги и всички желания му били изпълнени от ръководството и той трябва да предоставя и за това би трябвало да напусне. А Интер от три, вече втора поредна година се отслабва отбора и единствено се генерират средства за собствениците. Нормално е феновете да са се настроили, ето днес Курва Норд, днес в момента, който записваме, Курва Норд казва Джанг, тръгвай си, защото има някакви преговори с американска компания за смяна на собствеността, но така не може да продължава Интер да се бори за титлата. Тогава да си бъде някакъв отбор, де че в топ 4 ще се радва. Само като помислим за Перишич, Видал и Алекси Санчес, окей, последните два мамоща да не са били... Нула спечелих. Да. Клуба спечели от тях. Не, те просто вече не са в състава. Аз тук дори не говоря за финанси. Те не са в състава. Когато говорим за състав, за класа, за умения, за резерви, които влизат, за ротации, тези хора ги няма. Идват Беланова, Аслани, които са таланти, но няма как тях да участват. Те не играят. Да. Да. Тоест, това е огромна разлика. И оттам насетне имаме други, нали, вече, които очертахме при състава, което показва наистина, че ти се задоволяваш с някакво закърпване на... на състава и толкова, и после изискаш от треньора някакви... И то закърпване, защото Марота е все още магиосник на тази... Тоест него не го обвиняваме, така ли? Не, Марота прави от нищо напълно нормални, адекватни неща, за да може отбора да се води все още, че е от грановете и се бори за титла, и ако не спечели титла, ще е разочарование. А иначе Лукако и Хакими в един трансферен прозорец, 175 милиона, това ти е шампионския трансферен прозорец, нали, веднага след титлата, от тях бяха похарчени 40. 130 милиона печалба. На този трансферен прозорец пак трябваше да се прави печалба и да се правят икономии. Представи си, фен на английския футбол, това не знае, нали, какви са тия просяци, за които говорим, но това е в момента и това е Стивън Джанг, това не е Масимо Морати. Нямаш емоционално вързаност, както би имал с Морати и да му търпиш там екстравагантните решения. Това е някакъв китаец, който са му спрели парите комунистите и сега иска да печели от Интер, за да си покрие някакви други загуби. Това сега ще помисля дали да го режеме или ще ни баннат китайската канала. Китайската комунистическа партия, да. Да, дали ще ни баннат канала. Няма супер отбор в Италия като Манчестър Сити, да си кажеш, е, изоставаме с 5 точки от Наполи, няма как да ги наваксаме. Седми кръг е, Интер все още, ако си върнат формата тези момчета, които бяха на дъската преди малко, Интер ще си влезе в достатъчни релси, може би ще има по-малко ангажименти в Европа до година, съответно този отбор трябва да се бори за титлата при всички положения, три кръга преди края трябва да е в играта, ако не, ако няма аванс към това, към този момент. Да, Любомиров, дами и господа, много ти благодаря. Скъпи приятели, така се разделяме. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ако видеото ви харесало, не забравяйте да цъкнете палеца нагоре, да станете наши последователи, да го споделите. Ако считате, че имате достатъчно приятели, фенове на Интер и съответно да коментирате задължително с вашите впечатления по темата. До нови срещи на Board Game.